90% кожата е подсилена, 93% кожата е по-малко чувствителна или сенсибилизирана. Помага и при бръчки и първи признаци на стареене. Окей, нека опитаме. Попаднах на серума Sensi Bio Defensive от Bioderma и това е най-добрата случайност за кожата ми. Обикновено през зимата тя става тотално променена заради по-студеното време и различните нива на стрес от околната среда, но този серум е истински геймчейнджер. Освен, че защитава кожата от UV лъчи, той помага и при състаряването от възпаление на кожата. Нанасям сутрин и кожата ми е спокойна и добре защитена от външните агресори през целия ден. Най-видими резултати действително забелязах след 28-30 ден. Фините линии са значително омекотени и кожата ми запазва хидратацията си чак до вечерта. И започнах да получавам комплименти колко добре изглежда кожата ми, а това е нещо ново за мен. Sensi Bio Defensive Serum и нищо друго през зимата. Този продукт е 10 от 10 за мен и моята кожа. Благодаря, Bioderma!